Здрасти! Здравейте! Кой иска да гледа новите ми епизоди? Добре, сега вижте какво ново научих. Само не. Добре, другото ще ви го покажа, тук ми е тесен диван, не знам да мога да ви го покажа. Тук. Гледам. Тук. Кой иска пак да вдигна ръка? Знам, че не ви виждам, обаче ще го направя. Коте, махни си да се лаптопа ми. Съжалявам. Добре ли сте? Знам, че сте добре, обаче стига вече. Може да ноката, но ето това. Не, така е зле. Обичам ви. Обичам ви. Да. Да. Добре, хора, аз трябва да го спробва, че видите и други епизод как. Аз ви убивам. Аз ви убивам. Виждате ли как ви убих? Добре, сега отивам при баба ми и при тята, за да ви ги покажа, защото виждат един клип, който аз седя да се боричка мен и баба иде да ми разтървава, обаче бе да искам го стрел. Добре, пробваме.
Клео. Предоставям веднага махни котката. Иначе няма да дам таблет ми за 15 дни. Ти си ми малкият брат. Слушай ме, иначе делото припада. И не искам да говориш. Котко да се махай. Гътня. Те малки братове, въобще не те слушат, ако им говори. Да врем катката ви. Трябва да ви покажа. Обичам Стефан. Телото. Ето, завърши целуването ви. Добре, сега